бъркат понята сънародници, съграждане, но нека да спъдат от тук. Аз ще ви помоля да кажете още нещо, да пожелаете нещо на нашите зрители, пък и нашите сънародници в Европа и по света. Ами, аз пожелавам действително да се познаваме и да поддържаме връзка. Значи не случайно Кирил и Методий общо взето стават патрони, наши патрони, защото те са били онези, които са спомогнали да остане цяла нашата държава с това, с азбуката, с езика. Да. Това е нещо много важно. Така че това, което мога да пожелая на всички нас, е да продължим да поддържаме връзка, защото има нещо важно и то е, че нашия корен е силен, но все пак е хубаво, когато се познаваме и когато знаем кой какво прави, защото в един момент установяваме, че сме си близки. Аз израснах в Чехия и когато се върнах в България, мина година-две и си казах, тези хора са като мен. Беше великолепно откритие. Така че да продължаваме да поддържаме връзка и Райна, винаги ще се радвам да те чуя. Това са много силни думи. Аз те благодаря специално за всичко, което каза, особено за тези силни думи в края, тъй като ние наистина трябва да се преоткриваме, да не забравяме, че сме част от една голяма планетарна нация. Българската нация изобщо не е малка. Ние в облаче лебяло, разбира се, Райна е показала много повече, но и в част по България показахме последно с твоя помощ и българка от Нова Зеландия. Да. Така че тази тема за телевизия СКАТ е много важна, пък и трябва да бъде важна въобще за цялата ни нация и за държавната политика, дано някой ден да стане важна. Но ние ще се опитваме по линия на неправителствените организации, на медиите, да продължаваме това, което може да се прави, тъй като може би е прав един така наш общ приятел, който смята, че първо трябва да може би да възпитаме неправителствения сектор и тогава може би самата държава ще разбере за какво става дума. Дай Боже да е така. Още веднъж благодаря на Елиман Дажиева и много поздрави на всички наши сънародници в Прага и в Чехия. Аз ти предлагам да преминем към следващия материал за Olomouc. Ако искаш преди това обаче да разкажем малко повече за... и за списанията. И да, нека всъщност, да покажем другото списание. Има и още едно списание в Чехия, което се казва Българи, което е издание на една друга организация, организацията Българското дружество Възраждане. Негов главен редактор на списанието е госпожа Мария Захариева. И двете списания, уважаеми зрители, се издават финансирани от чешката държава. По линия на, аз споменах, когато говорихме за доктор Белков, че той е представител на българското малцинство в Съвета на малцинствата към Сената на Чешката република. Политиката на Чехия е насочена към подпомагането на националното развитие на малцинствата, националните малцинства. И по линия на тази подкрепа те имат право на определено финансиране на техни издания, културни дейности и така нататък. Но тези средства се разпределят не на калпак, нали, както се казва, а с проекти. Както трябва да бъде и у нас. Както трябва да бъде навсякъде. Тоест, тези списания излизат не просто защото се полагат някакви пари, тези пари са се поделили, разделили по някакъв начин и се издава едно или друго списание, а всяка организация има право да кандидатства, било то за списание, било то за телевизионно, да радио, предаване, училище или така нататък. Да, извинявай, че си така за това си имаме, затова в случая имаме две списания в Чехия, но и двете списания са насочени към това да запознава, тя или всъщност го започна да говори това, но мисля, че в този момент аз започнах да показвам самото списание. Идеята на тези издания е не толкова да запознават българите в Чехия с това, което се случва в България, защото сега вече всеки се събужда с интернет и понякога сънародниците ни научават преди нас какво се е случило в България. В случая става дума за тези списания, играят роля на още един обединител на самата общност. Ами той го е казал Георги Стойков Раковски, пресата и сабята. В момента сабята вече не е потребна, може би, но пресата си остава потребна, интернет също, Фейсбук също. Просто множат се тези възможности, но мисля, че имаме зрител на телефона. Извинявам се, че ви накарахме да чакате. Слушаме ви. Добър вечер, Пламене. Добър вечер. Даниел Панчев съм. А това е Даниел Панчев, да, много се радвам. Да си говорим с тебе на ти. Добър вечер на Райна. Здравей, приятелю. Позволявам си да си говоря на ти, защото и с двама ви се познаваме и с двама ви сме направили не едно, две така акции спрямо българите в чужбина. Ни миналата година ходихме в Цариброд, където от името на агенцията приветствахме нашите сънародници.
тази година за първи път наш представител отиде в Канада, Пламене, след нашето предаване. Да, това е Стоян. Стоян също беше гост тук. Да, след нашето предаване за Македонската патриотична организация, наш човек сега е в Канада, където занесе материали за България, дискове, и тук е място да благодаря на госпожа Манджукова тогава като председател на Райна. Затова, защото тези хора, забравени от Бога, за първи път почувстваха държавната подкрепа. Обаждам се и използвам случая тая трибуна да кажа обаче моето лично възмущение от това, което се случи, като гражданин преди всичко, защото не може един човек, който 17 години е дал от живота си в името на българщината, на българските общности, на това наистина България да има една правилна политика, да има наистина политика спрямо българските общности. Това, което се случи с Райна, беше просто, меко казано, един политически гаф. И аз мисля, че вашето предаване се гледа, ако го гледат съветниците на господин министър-председател господин Борисов, това, което мога да кажа, е, че наистина той е жестоко подведен и не може един човек, който наистина е назовал проблемите, а ти знаеш, че... Да, Даниил, той вече е забравил за случая. За да има решения, трябва да се кажат първо проблемите. България 20 години в тази агенция се луташе. И наистина няма стратегия спрямо. И не само координация, те няма стратегия за... Той на държавата, Даниеле, не е само на агенцията. Да. Агенцията е най... Не, аз мисля, че това имаше предвид, че агенцията се е лутала, защото държавата въпросът няма политика. Въпросът е, че за 8 месеца аз като човек, който следи внимателно и работим активно с държавната агенция, това е втория председател след теб, който поема агенция. Не, и с който толкова ми ваднаха, Даниеле. Някой ще рече, че сме поръчали. Мисля, че мога да изразя личното си мнение и мнение от хората, които в момента в Канада благодарят и изказват подкрепата си, защото тези хора от 89-та година насам, това са първите българи, които занасят материали от страна на държавната агенция като държавна институция. Те наистина почувстваха в този момент една подкрепа, която за 20 години нито едно правителство и нито едно ръководство, с известни изключения на Държавната агенция, ни е оказало. Ние сме изпращали материали, да не е по-дано, но не е проблема в материалите. Моя заместник на времето с един куфар им носи материали. Въпросът е, че българските посолства в Канада и Щатите просто не правят нищо по отношение на НПО. Ние чухме в това предаване Лари Королов, който се изплака болката. Да. Въпросът е, че наистина Държавната агенция имаше човек, който е на място, който е запознат с проблемите на българските общности в чужбина и каза нещата такива, каквито са. Той назова проблемите. И аз не мога да разбера, ние демократична държава ли сме или държава, която като че ли с това, което се случи, на практика се връща 45 години назад. Значи, който е неудобен и който назовава проблемите, трябва да бъде отстранен по метода има човек, има проблем, няма човек, няма проблем. Това, което мога да кажа, е, че желая на Райна успехи, и това, което мога също да кажа, е, че българските общности седат зад нея, защото аз също аз като нея последните три дни не съм спал, защото хора от българските общности в чужбина звънят и казват какво става. И това, което може би е новина за вашето предаване и въобще за вашата аудитория, и това, което мога да го кажа в аванс, е, че инициативен граждански комитет, който ще обедини български организации, изявени българи в чужбина, започва да се формира, той започва да се създава от Щатите, от Канада, от Австралия, но факт е, че това, което се случи на Райна, като че ли подейства като един стимул тези хора да се обединят около тази кауза. Така че, Райна, ние сме с теб, българите в чужбина са с теб. Благодаря. Така че, желаем ти всичко най-добро и искам да кажа, че... Аз това искам да ти кажа, нали знаеш, че... Ние ще продължим да работим. Поне правителство, нали, ние ще продължим да работим, да от този начин на обединяване да даде много по-големи резултати, отколкото акта на протест или на възмущение. Но аз пропуснах да покажа една книга, когато говорихме за ролята на чешката интелигенция. Това е едно издание на Българския културен център в Прага с водещи учени от България и от Чехия. Ние ще покажем след малко така, макар и в бърз ход, снимки на някои от най-известните български чехи, както ние ги наричаме. Тъй като, когато говорим за 24 май за културата и за българите в чужбина и за чехите в България, трябва да кажем нещичко, тъй като наистина ние дължим на чехите, на тези идеалисти, които са идвали тук, особено на Константин Иречек,